Здравейте, приятели! Както чувате, това не са грамотевици, това са изстрели от... Нямам идея от какво оръжие, да ви кажа честно. Просто зад мен в далечината е едно стрелбище, военно стрелбище, и обикновено правят обучение на военни, на полицаи и така нататък. Даже сега като погледнах, съм с моята военна тениска, както и да е. Днес, освен тази прекрасна хубава гледка, съм запълнувал няколко неща. Само да видя, че идват коли от време на време. Съм запълнувал да ви кажа за токсичната среда и за самоконтрола като цяло. Какво представлява с точност токсичната среда, как без да знаем ни заобикаля и общо взето как да имаме самоконтрол върху самите себе си, защото това нещо е много важно. Знаете, преди няколко клипа имах едно клипче от Испания, което приказвах за токсична среда и за здравословна среда. Обяснявах какви са средите и така нататък. И понеже няколко човека ми казаха, че това нещо, което го казвам, не било съвсем вярно, нямало проблеми да се ядат храни, които са безкалорични, че този аспартам нямало да навреди на нас, нямало да навреди на нашия организъм и така нататък. Това нещо не искам да изпадам в излишни спорове, защото, както знаете, и стероидите по принцип нямат хората проблеми с тях, но в случая аз имах големи проблеми. Така че това е строго индивидуално. Може на един от 100 човека да се прояви някакъв симптом. Било то стомашен проблем или нещо друго да се случи, но е възможно да се случи. Така че е хубаво да се избягват тези неща. Затова сега ще ви обяснявам в този клип какво е токсичната среда. Предполагам, вие знаете, но все пак е хубаво да ги кажем тези неща. Какво представлява токсичната среда и как да се самоконтролираме в храни, в ежедневие и така нататък. Прекрасната гледка, приятели. Това е само на 10 минути от града. Имах едно клипче, което обяснявах също интересни неща, как с малкият велосипед. То беше от... Само че тук не мога да се покаже. Точно за това дърво и хълмчето е градът. А предния път, където снимах с малкият велосипед, е по този път нагоре и оттам реално се вижда цялата гледка към града. Но днес няма да снимам тази гледка, ще снимам красивите поляни. Единственото лошо е, че ще слушаме от време на време изстрелите на войните, които се упражняват. Дойдох с моят велосипед до тук. Не забравя да го покажа, но съм с големият велосипед днес. Какво представлява токсичната среда? Написал съм си някои неща, които не искам да ги забравя, защото са важни и искам да ги уточним. Реално всичко, което не заобикаля, е токсична среда за нас. Сега ще кажете защо е така. Веднага ви обяснявам. Напитките, които продават в магазина, рекламите за напитки, за храни и така нататък, всичко е токсично. Сокове, абсолютно токсично. Преработени храни, абсолютно токсично. Почти няма храни в нашето ежедневие, които да не са токсични. Много рядко. Много по-лесно да се предложи примерно в заведението бирата, примерно и чипса или някакви други пържени ядки, отколкото примерно да се предлагат банани и вода. Нали, кой ще седи на заведение да си поръча банани и вода? Аз съм единствен от малкото хора, които ще си купят това нещо, но кой ще седне в магазина, примерно да си поръча плодова салата или да си поръча нещо здравословно? Много малко хора, просто даже хората се борят на пръстите на едната ръка, които ще си ги поръчат тези неща. Реално това нещо се прави, защото много по-лесно е да се държат пакетирани на напитки или пакетирани храни в магазина. Те издържат с месеци.
Както знаете, дори наскоро, всъщност вие не знаете, сега ще ви го обясна, наскоро правих проучвания и гледах много статистики за българското кисело мляко. И интересното беше, че в чужбина вече ядат по-хубаво кисело мляко, отколкото в България ние ядем. Защо? Защото в България вече никой не слага тази кисела бактерия, от която реално ферментира млякото. Защото когато се сложи тази кисела бактерия, срокът на годност адски много намаля и производителите не са окей. 100 пъти по-добре е да сложат само сухо мляко, да го заквасят с малко сметана, да стане гъсто и хубаво и да трае това мляко 6 месеца. За това се прави цялата история, за да може да няма развалящи се храни и да има по-дълъг срок на годност. Общо взето, това е. Реално, никой не иска ние да сме здрави. Това нещо го казах и в един друг по-преден клип. Защо? Защото трябва да имаме нужда от лекарства и от лекари. Защото ако всички сме здрави, няма да има лекари, няма да има лекарства и така нататък. А най-добрият вариант е да сме хронично болни, защото се нуждаем от лекарства до живот. Така че в по-преден клип бях ги снимал тези неща за за хронично болните хора, за болните хора и така нататък, за алкализацията като цяло. Така че може да го гледате клипа, ще ви излезне в горен десен ъгъл. Много е интересен и много поучителен клип. Сега разбрах отзад, че стрелят с автомат Калашников. Но, както и да е, няма да ви казвам как съм разбрал съм го това нещо. Казах, че най-добрият вариант е да сме болни, даже да сме хронично болни. И може да се зададете просто въпроса, защо все повече болни хора има? Защото ни заобикаля токсичната среда. Веднага ви го отговарям това нещо. Токсичната среда ни кара ние да сме затлъстели, да сме дебели, да сме с наднормено тегло. Тя е просто резултат от това нещо. Другото, което е, цялата система иска да не се движим. Иска да сме затлъстели и като цяло да сме зависими от автомобилите. Защото когато сме зависими от автомобилите, ние реално нямаме движение, разболяваме се, ставаме хронично болни. Другото, което е, ние когато сме зависими от автомобилите, реално ние поддържаме тази инфраструктура, горива, масла и така нататък. Дори електричка да си купим, аз колкото и голям привърженик на електричките да съм, отново е една инфраструктура. Но, приятели, не забравяйте да инвестирате в Тесла. Така че, влезте между другото в eToro, може да си направите акаунт. Вижте в кои компании инвестирам и за напред тези компании съм сигурен, че ще се развиват подобаващо, но това е отделно видео. Казвам го просто като скоба. Човек много по-лесно влиза в токсична среда, отколкото да излезне от нея. Много по-лесно е, сега ще отида до магазина, ще си купа един чипс, едни вафли и готово. Токсичната среда е в мен. Много по-трудно се излиза от токсична среда и човек може да се излекува, но пък когато се премине в здравословна среда е много по-добре. В смисъл, много по-добре се чувства човек, но много по-лесно отново може да се отклони. Има много пъти, и аз съм имал много пъти, в които лично аз ми се дояжда захар, дояждат ми се кофти храни и така нататък. Но останете с мен до края на това видео, ще ви говоря и за самоконтрола. Виждате вие колко много затлъстели хора има сред нас. Всички тези хора са в токсична среда. Дори и с хора, които казват, че имат генетични заболявания, тези генетични заболявания отново са поради факта, че примерно нашите роднини, майки, бащи, баби, дядовци са се хранили не окей и реално са натрупали тези проблеми, в които сме вече болни и ние. Но хубавото е, че може да се излекуваме рано или късно. Ако се алкализираме, може да се излекуваме от това нещо. Вече виждате, че навсякъде има XXL размери. Тоест XXL седмица на единия магазин, на втория магазин и така нататък. Даже вече има XXL манекени. Това според мен
е абсолютно ненормално. Вярно е, че ръстът и като цяло генетиката на хората се изменя откакто преди, но в крайна сметка това нещо е абсолютно недопустимо да се толерира това нещо. Бързах да погледна, че нещо се чука отзад, да не остана без велосипед, че не съм го вързал. Да. Това според мен не трябва тези хора да се игнорират и да се гледа на тях с друго око, но не трябва това нещо да се толерира. Тоест XXL размери и така нататък. Просто даже обратното, трябва хората, когато имат наднормено тегло, да се стараят да влезнат в дадени норми, защото това наднормено тегло със сигурност е или някакъв здравословен проблем, или храната не е окей, или съня не е окей, или просто има даден проблем. Задържате, или просто задържате вода, или нещо друго се случва. И стигнахме вече до самоконтрола. Как да поддържаме този самоконтрол, как да се контролираме, за да може да бъдем здрави. В случая сме в токсична среда. Какво трябва да направим? Трябва първо да се алкализираме, трябва да почнем да спортуваме, трябва да започнем да спим и общо взето да се стараем да влезнем в някаква здравословна среда. След това вече, примерно след време, 2, 3, 5 месеца, 1 година, 2 години сме влезнали в тази здравословна среда, как да успеем да я поддържаме и да се самоконтролираме. Варианта, единият за самоконтрол, е просто да не си купуваме нищо вредно. Защото в повечето случаи, поне при мен така се получава, аз не си купувам нищо вредно, но примерно казвам, нека да речем ще купя едни бомбони или ще купя еди си какво, ако ми дойдат гости. Защото повечето мои приятели и роднини и така нататък се хранят с не окей храна. Не в повечето време, но примерно обичайно е някой като ти дойде на гости, примерно или когато има човек рожден ден, да го почерпиш с бомбони. И какво се получава? Купуваш дадените бомбони и те стоят в къщи. Те стоят месец, 2, 3, обаче идва един момент, в който, когато сме в здравословна среда, ни липсва въглехидрат. Или просто ни липсват вредните храни. Защото знаете, че в вредните храни има натриев нитрит и други съставки, които влияят реално на нашия мозък. Тоест, ние сме малко или много, може да са минали и 6 месеца, може да е минала и 1 година, когато не сме и консумирали, но нашият мозък просто знае, че това е дадения наркотик, даже ще го кажа, е там и ти реално ще го вземеш. И какво се получава? Както при мен, така и при повечето хора. Отваряш ги тия бомбони, аз ще се взема само един, аз ще се взема само два и оп, завъртат се нещата и става токсична среда. Сега повечето хора ще кажат, които тренират, добре, ние как правим мръсен ден и така нататък, нали, за да може да си почине мозъка. Ами приятели, що не си почине мозъка, когато примерно да направите някакъв мръсен ден, да издете, да си направите примерно някакъв бананов пудинг или някакъв ябълков пай здравословен или нещо друго здравословно. Защо не си почине реално вашето съзнание и не си починете вие с нещо здравословно? Сега ще кажете, но това не се почува с здравословно и така е. Абсолютно сте прави. Просто трябва тези неща да не ги купуваме, защото реално, когато ги купим, ние ще ги консумираме рано или късно. Дори и да примерно се е случило, когато нещо, аз съм на строга диета. Минава тази диета, 6 месеца, 1 година може да мине и аз пак търся, пак мозъка ми търси захарта, пак мозъка ми търси сладкото. Така че стараем се на макс да ги изолираме тези неща. Хубавото в случая е, че когато сме в здравословна среда, ако хапнем един път или 2 пъти някакъв джънк фуд, нещо, примерно дори джуниор, дори някаква торта, няма да не се отрази на метаболизма, защото нашият метаболизъм е забързан и вече каквото хапнем, набързо го преработва и го изхвърля. Но това не значи, че може да хапваме кофти храна постоянно. Всяка седмица по един път или всяка седмица по 2 пъти или периодично. Така че това е единият вариант, в който
може да се самоконтролираме. И другият вариант, който е добър и удачен начин за самоконтрол, е да наемете даден треньор. Първо, треньора естествено трябва да знае за какво става въпрос, трябва да знае за локализация, трябва да знае за здравословните храни, трябва да знае за абсолютно всичко. Трябва да си ги е приложил на себе си, за да може, нали, да знае човек как реагира и така нататък. И вече в този момент този човек трябва да ви контролира вас. Защото много по-трудно е сами да се контролираме, отколкото даден човек да ни контролира. Защото този човек, когато не те контролира, той казва: стоп, чакай малко, това нещо го правиш грешно. Или примерно, когато си хапнал нещо, звъниш му по телефона или му пишеш и казваш: абе, тренер, днеска хапнах кофти храна, нещо не се чувствам добре. Той веднага ще смени вашият хранителен режим, ще ви каже кои храни да наблегнете и кои храни да избягате в следващите дни, за да може метаболизма ви да бъде на същевременно това бързо ниво, което трябва да бъде. Т.е. да имате бърз метаболизъм. Така че това са двата варианта за самоконтрол. Отново казвам, може самички да се контролираме, може и някой друг да не контролира. Просто при самоконтрола, когато самички се контролираме, по-трудно се получават нещата, дори и при мен се получава много трудно. И по-лесният вариант е да се наемете даден треньор, в който да ви казва. На мен много пъти ми се е случило рано сутрин, късно вечер, някой примерно да ми пише, да ми каже: абе, Викет, нещо не се получават нещата, хапнах нещо, пих алкохол повече, нещо, какво да правим? В случая и аз, какво да правя? Почвам да смятам нещата и ги изчисляваме нещата за следващите дни, за да може тази кофти храна да не се отрази на организма. Обаче ми стана много горещо, направо завирам тук от жега. Както беше облачно и дъждовно, вече стана супер жегата. Така че, приятели, това исках да споделя с вас за токсичната среда, която със сигурност вие знаете какво представлява токсичната среда, но все пак е хубаво да ги кажем тези неща. За самоконтрола и как реално да го правим този самоконтрол, съм длъжен да ги кажа тези неща. Това мисля да бъде от мен за днес. Качвам се на моя велосипед и продължавам с моята хубава тренировка за крака. Така че ще се видим само след няколко дни. Ще ви бъда благодарен, приятели, ако ми ударите по един лайк на този клип, ако се абонирате за канала и може да цъкнете камбанката, за да ви излиза всеки път известие, когато качвам ново видео. Вече над канала имам над 330, 40, 50 видеа, даже не знам колко станаха, така че докато чакате следващия клип, може да гледате други интересни видеа. Със сигурност ще намерите видео, което ще ви хареса, ще ви допадне и така нататък. Казвам ви чао, бъдете здрави и ще се видим само след няколко дни.